Председателят на Възраждане Костадин Костадинов коментира, че законопроектът за чуждестранните агенти, внесен от партията, е почти идентичен с американския. Той подчерта, че целта на закона е да осигури прозрачност и публичност, а не да налага санкции. Както знаете, в четвърти пореден парламент Възраждане внесе законопроекта за регистрация на чуждите агенти. Законът не предвижда санкции. Законът предвижда публичност и прозрачност. Законът предвижда санкции само единствено в случай, че не бъде спазван. Тоест няма санкции за тези, които ще бъдат чужди агенти. Няма санкции за тези, които ще получават финансиране от чужбина. Но има санкции, ако те не го обявят и ако това, което правят те, не бъде обявено. По отношение на коментара на Бойко Борисов за евентуални коалиционни партньори, Костадинов бе категоричен. Аз нямам нищо против да вземем ГЕРБ като патерица след изборите. Интересен сината. Така че, ако той не е съгласен, ще питаме неговите депутати. Гледам, че вътре в партията имаме хора, които са склонни да правят колаборации с Пеевски и с всеки един друг. Така че, не, това е в рамките на шегата, естествено. Какво говори Бойко Борисов днес сутринта, няма никакво значение, защото към края на деня Бойко Борисов може да говори нещо съвсем различно. А и най-малкото, което е какво иска той, няма никакво значение, защото е важно какво искаме ние. По повод бъдещето управление на страната, лидерът на Възраждане коментира, че сблъсъкът между партиите трябва да е за политики. Трябва да има политики, а не с този мога, с онзи не мога. Ние имаме ясни категорични приоритети. Ако някой застане за тях, добре е дошъл да управлява с нас. Ако не, ние не сме за продан. Възраждане няма намерение да променя своя начин на действие и ще следва своя политически път, каза още Костадинов.